Я кажи, какво ще пишем на дядо Коледа ние с тебе? Писмо ще пишем, ли? Писмо. Ама вътре какво ще пише, мамо? Какво ще му пишеш ти? Какво ще кажеш на дядо? Играчка. Той беше казал, че ще пишем и още нещо. Сега малко е заед и няма да се слети, но пожелай си по-малко инжекции. Това е 4-годишният Темов, чието живот играчките започват да заемат все по-малко място за сметка на инжекциите. А ужасът на майка му започва през юни, когато го диагностицират с сарком на Юинг на дясната лопатка, вид костен тумор. Оказва се, че в България няма болнично заведение, в което да може да се извърши операцията на толкова малък пациент с това заболяване. Така Бистра се принуждава да предприеме лечение в Турция, започващо с 14 курса химиотерапия в рамките на година. В момента ни предстои в края на седмицата да заминем за вливка номер 4. Надяваме се до нова година да стигнем до 6-та и вече декември месец ни предстои обсъждане на това какво предстои като операция и колко сложна ще бъде тя. Благодарение на множество добри хора, сумата за самата химиотерапия вече е събрана, но разходите по престоя в Турция, както и за предстоящата операция, са непосилни за майката на Емо. За операцията мога да кажа, че може да е от 20 000 до 100 000. Зависи. Надявам се до сега така. Благодаря на Господ, че наопази от доста неща. Надявам се и с това да имаме късмет. На името на Емо са открити дарителска сметка и DMS номер за всички, които искат да помогнат за оздравяването му. Такива са и Стефани, Кристина и Андрей, ученици от София, които случайно попадат на историята на момченцето и решават да му помогнат, като организират благотворителния концерт "Деца помагат на деца", който ще се проведе на 28 ноември. Като цяло, ние тримата се занимаваме основно с благотворителност. Попадали сме на много други дечица в нужда, помагали сме. На Емо попаднахме съвсем случайно във Фейсбук и тримата се посъветвахме и решихме да направим концерт за него. Вече направихме връзката с майката на Емо. Тя беше много благодарна за това, което ние ще направим. И стискаме палци всичко да е успешно. Те се свързаха с мен буквално само за да ме уведомят, нали, че вече са взели решение да направят нещо, при което страшно ме зарадваха. Не очаквах точно на тази възраст още някой, нали, да реши да организира нещо за Емо. В концерта ще се включат много ансамбли, като един от тях ще бъде ансамбъл Българани. Танцова формация Блясък също ни подкрепят в нашата инициатива. Ще има участници също от вокална група Мелодия. Има малка изненада, всъщност, която е от нас тримата. И отделно най-важното, което е, че с продажбата на всеки един билет може да се участва в томбола, която ще бъде на края на концерта. Могат да се спечелят награди. Разбира се, те не са с особено голяма стойност, но е нещо малко и от сърце. Билети първоначално се закупуваха само от нас тримата, но тъй като вече се разрастваме, могат да се закупят от нашия сайт, който е dецапомагат.ml, от официалната фейсбук страница на мероприятието, както билети могат да се закупят и в денят на самия концерт. Концертът ще се проведе на 28 ноември от 19 часа в зала Синдикален дом на транспортните работници. Очакваме ви! Всичко ще бъде наред с това малко момченце Емо и аз от сърце го пожелавам и сълзите в очите на майка му искам да пресъхнат и вярвам, че няма да има повече инжекции за Емо, но аз съм възхитена от тези деца, които видяли ги. Те са тинейджери, които най-вероятно като всички връстници се вълнуват от други неща, да излязат, да се облекат с нещо красиво, да са модерни, да са суетни, да губят време по различни безсмислени неща. Изключително мотивиращо е, че има такива деца. Са захванали да помагат на други деца. Просто ги прегръщам и не знам, подкрепям ги всички ние, разбира се, и им желаем успех в това, което правят от сърце. И нека
все пак повторим за всички зрители, които също искат да помогнат на ЕМО. DMS, текст ЕМО на 17777. Нека помогнем на ЕМО.